Всички говорят за специални храни, животински тренировки, тайни режими и безкрайни правила, но ако отслабването наистина беше толкова сложно, нямаше толкова хора да успяват. Защото отслабването е просто биологичен процес вследствие на едно основно правило. И стига да го прилагаш, на практика можеш да седиш на дивана по цял ден и пак да сваляш килограми. Не го препоръчваме, разбира се, но теоретично е възможно. Тялото ти гори калории по цял ден, каквото и да правиш, защото му трябва енергия за да дишаш, да поддържаш сърцето си, мозъка си и всички други основни функции. Съответно, дори да не правиш почти нищо, пак гориш немалко калории всеки ден. При повечето хора това са около 1500 калории още в покой, а общия разход за деня често стига до около 2000 при жените и 2500 при мъжете в зависимост от теглото им. Така че ако искаш да отслабнеш, просто яш по-малко от това, или ако искаш да хапваш по-свободно, се опитай да се движиш повече, за да гориш повече. Правилото, което трябва да спазваш, е просто: яш по-малко калории, отколкото гориш. Ако искаш, ще ти дадем съвети напълно безплатно относно как да свалиш приема си на калории и едновременно да вдигнеш количеството полезни вещества, които приемаш. Просто ни последвай и в коментарите напиши къде да се свържем с теб и ще го направим.